Южен лунен възел в Близнаци. Хората с това разположение на южния възел животи наред са прекарвали в изучаване на начина на мислене на хората около тях. За тях е било жизнено важно да се научат как мислят другите хора. Това нещо се е случвало през комуникацията и общуването. Били са принудени, били са предразположени по някакъв начин от Вселената и съдбата си да общуват и общувайки, комуникирайки с другите, да изучават тяхното мислене, начина по който протича мисълта на хората около тях. В много от животите си тези хора е трябвало да практикуват професии като учители, търговци, писатели, такива професии, в които могат да се развият едва когато наистина проумеят какво мислят другите хора, така че да могат да им го кажат и да им повлияят с думите си. Затова тези хора наистина идват и в това въплъщение с усещането, че те могат да четат чуждите мисли и с една много добра психологическа основа. Хората с южен възел в Близнаци до такава степен в предишните си животи са изучавали начина по който хората мислят, останалите хора около тях мислят и разсъждават, че в този живот те идват с таланта, с предразположението да четат чуждите мисли. Травмите, които са се формирали вследствие на преживяванията от предишните животи, естествено са свързани с свръхкомуникацията, прекаленото обмисляне на нещата. Това е първата травма, която искам да спомена. Тези хора са свикнали много да мислят нещата. Те имат много неспокоен ум и в тяхната глава постоянно някакви идеи се въртят. Това ги прави много тревожни. Хората с южен възел в Близнаци имат прекалено много мисли в главата си, а, които колкото повече нарастват, толкова повече увеличават тяхната тревожност и вследствие на прекалено многото животи, в които хората с това разположение на южния възел са се идентифицирали с обществото, те са се свързвали с обществото, по някакъв начин са били част от общото, в този живот те идват с едно усещане за несигурност, с загубено усещане за своята собствена идентичност. И точно това е една от мисиите, за които те идват в това въплъщение, да се научат този път да се свързват със себе си, да се научат да общуват със себе си и с своята интуиция, а не както до сега винаги да правят компромис със своите намерения, мисли и убеждения в името на общото, в името на другите. Това ги прави много несигурни в общуването с другите, защото те винаги искат да казват това, което ще се хареса на останалите, но в този живот те не са дошли за това да се харесват на другите, а да се свържат със себе си и за това четенето на мисли може да се превърне в пречка по техния път. Едно много присъщо усещане за тези хора е това само ако можех да прочета мислите на другите, за да знам какво да им кажа, така че да им се хареса. Истината е, че това, което трябва да казват в този живот, е онова, което отговаря на тяхната истина, на това, което те самите вярват, а не това, което ще се хареса на другите. Друга травма вследствие на животите, прекарани сред обществото и опитите им да се свързват с другите, е невъзможността им да остават сами. Те са имали толкова животи, в които са пренебрегвали своята личност, своя аз в името на свръхаса, т.е. в името на начина по който се представят в обществото, в името на това другите да ги харесат и да ги разберат, че са загубили центъра вътре в себе си и в този живот идеята да останат сами, насаме със себе си е много плашеща за тях, тъй като а, те не се познават и и смятат, че няма какво да правят насаме със себе си. Нямат с кого да поговорят, няма с кого да споделят. Тишината е нещо, което много ги плаши. А,
това да останат сами е нещо, което много ги плаши. Хората с южен възел в Близнаци винаги търсят компания за нещата, които трябва да свършат, дори да е някаква съвсем обикновена задача, да отидат до някъде да свършат нещо, те винаги искат да имат компания до себе си. Не обичат да вършат самостоятелно задачите си, защото смятат, че всяко нещо трябва да се обсъди, да се преговори и да има някой с когото да го споделят. Това има отражение и в общуването с хората. Хората с южен възел в Близнаци не обичат, когато настане тишина в разговора, в диалога. Това ги кара да се чувстват неудобно, сякаш нещо не е редно и те постоянно се опитват и се стараят по всякакъв начин да запълват мълчанието. Това са хора, които могат да говорят на всякакви теми, да общуват с всякакви хора и винаги намират нещо, което да кажат и да запълнат тишината с него. Тъй като са свикнали в предишните си животи да се изразяват толкова добре, че да бъдат винаги разбирани от околните, като учители, като търговци, манипулатори, хората с южен възел в Близнаци в този живот изпитват един страх от конфронтациите, страх от неразбиране. Те са свикнали винаги това, което казват, да намира път до другия, в следствие на много упражнения, разбира се. И в този живот те се страхуват да бъдат неразбрани. Това ги вкарва в едни обяснителни режими, в опити за манипулация и лъжи, и те са готови на всичко, готови са да излъжат, готови са да манипулират, само и само да не загубят подкрепата на хората около себе си. Истината обаче е, че тя не им е необходима. Необходима им е тяхната вътрешна подкрепа и тя е на тяхно разположение само тогава, когато те са искрени. Друга травма може да бъде именно свързана с лъжите, манипулациите, изневерите, с ниските вибрации на комуникативните аспекти, на аспектите на общуването, тъй като хората с южен възел в Близнаци са минали през какво ли не в предишните си животи, докато се научат да общуват така, че да бъдат чути. Те са минали през лъжите, те са минали през манипулациите, те са минали през изневерите, те са минали през всякакви ниски проявления на близнака, докато усвоят високите му прояви. И в този живот хората с южен възел в Близнаци много се страхуват точно от тези неща. Това са хора, които се страхуват да не бъдат излъгани, страхуват се да не се почувстват манипулирани, много се страхуват от изневярата, както от своя страна, така и от чужда страна, от страна на партньора. Но в същия момент това са хора, които имат много силен усет към тези неща и вероятно много лесно биха усетили точно тези прояви от среща. Точно защото те са я практикували в предишни животи и знаят какви са симптомите и това може да им помогне да се почувстват по-сигурни в себе си. От друга страна, Вселената може да ги срещне точно с тези изпитания в живота им, тъкмо за да си припомнят кое не им е нужно вече в този живот и от кое се стремят да избягат в това прераждане. Хората с южен лунен възел в Близнаци са свикнали да получават много информация, да търсят информация от много различни източници, да обменят много информация, да я преработват по всякакви начини, да я възпроизвеждат. А, това ги прави неспокойни в ума им. Те постоянно имат нужда да получават още информация от различни източници, различна гледна точка и прекалено многото информация прави ума им неспокоен. Това е друга травма, с която те могат да се срещнат, защото за тях е истински необходимо да се свържат с интуицията си, с вътрешния си глас, но прекалено неспокойният ум не им позволява това да се случи с лекота и за тях е много трудно да направят разлика между това кога говори интуицията им и кога прекаляват с размислите. Таланти.
Един от талантите, с който идват в това прераждане хората с южен лунен възел в Близнаци, това е умението да четат чуждите мисли. Това, разбира се, е малко пресилено казано, защото никой не може да чете мисли, но хората с южен възел в Близнаци толкова животи наред са се стремяли към изучаване на маниерите на хората, към изучаване на вербалния и невербалния език, така че да разберат какво се крие в мисълта на хората срещу тях и да могат да го използват така, че да им дадат информацията по подходящия за тях начин. Наистина в това прераждане тези хора умеят доста повече от всички останали да разчитат езика на тялото, да разчитат, да четат между редовете, и да усещат смисъла зад много от изказаните думи на хората срещу тях. Така да се каже, а, тези хора са до голяма степен психолози, изучили начина на мислене на хората, и това са хора, които могат просто да предвидят какво би направил някой отсреща, къде би отишъл в този момент, как би реагирал, какво би казал, тъй като това е част от опитностите, които са натрупали в предишните животи. Друг талант, който е свързан и с това също, е талантът на хората с южен възел в Близнаци да пишат, да се изказват, да изразяват мнението си, така че да бъдат чути. Това са хората, които умеят да говорят, така че да бъдат чути, така че да бъдат разбрани. И това е свързано именно с таланта им да четат мислите на другите. Хората с южен възел в Близнаци имат чудесен изказ, пишат много завладяващо, много интересно, и умението им да четат мислите на другите им помага точно в това да изразят своите мисли, така че другите да ги разберат, така че другите да ги чуят. Дори Фройд описва в своите лекции за това умение на писателите да усещат какви нагласи да използват, така че читателя отсреща да прочете и да разбере това, което се има предвид зад надписаното, т.е. смисъла зад редовете. Той дава пример за грешките, които правим, грешките на езика, които се използват като похват в литературата, всъщност са една загадка на психотерапията, които умението да четат мислите на другите хора ги води до още един талант, и то е да предвиждат резултатите. Разбира се, хората с южен възел в Близнаци не са гадатели, но отново вследствие на толкова много общуване, толкова много комуникация с различни хора и осъзнаване и разчитане на техните намерения, хората с южен възел в Близнаци умеят да предвиждат какви ще са резултатите. Както казах по-рано, умеят да предвиждат какво би си помислил този човек, къде би отишъл, как би реагирал. И това може да им бъде в голяма помощ в намирането на решения, защото хората с южен възел в Близнаци в това въплъщение идват не толкова да мислят, колкото да действат. И търсенето и намирането на решения за тях са ключови в това въплъщение, така че предвиждането на резултатите може да им помогне в уменията им да намират решения, а, най-добрите, най-подходящите решения за ситуацията. Това може да ги направи чудесни психолози, които да изслушват и да подпомагат развитието на клиентите си. Може да ги направи учители, астролози, духовни водачи, хора, които работят с интуицията си, без да могат да дадат ясно обяснение защо точно така го усещат, и да помогнат в решаването на конкретен проблем. В заключение искам да кажа, че хората с южен възел в Близнаци най-много от всичко искат да се почувстват разбрани, да се почувстват подкрепени от околните за това, което те наистина мислят, за това, което им подсказва тяхната вътрешна интуиция. И в търсене на това тяхно желание те склоняват да пренебрегнат интуицията си и да започнат да действат по методите, познати им
познати им от предишни животи, но хората с южен възел в Близнаци трябва да знаят, че в това прераждане те трябва да следват интуицията си и да казват своята собствена истина. Колкото повече практикуват това упражнение, толкова повече ще се свързват с останалите, ще се чувстват разбрани и ще се чувстват оценени.